Старец отива на лекар. Докторе, болят ма краката, костите ма болят, и знам, лодя, нещо ми се види свят. Ами, дедо, какво да ти кажа? Кални бани. Кални бани ли? Който и кални бани? Ами, кални бани, в Павел бани отиваш, има там кални... Лодяв там, лодяв. Искат ми 250 лева за 10 дена. Аз нямам. Еми, дедо, какво мога да ти помогна? Но си лекар, бе, трябва да ми помогнеш. Кални бани, кални, ама трябва да ми помогнеш. Чакай да, аз ти казвам. Кални бани отиваш в Павел баня. Ама даде, аз лодя и се върна, защото каза, че иска 250 лева, аз ги нямам. Добре, дедо, как мога да ти помогна? Еми, помогни ми да помисли малко, но си лекар. Добре, дедо, сега ще ти кажа. Отиваш пред Народното събрание. Там се хвърля много кал. Нема начин да не то улучи някоя буца.